Иван Чуса, нашия тигър, никакъв го няма на даскало. Понеделник, вторник, сряда, четвъртък, петък, цяла седмица грам. И са даскалката починала да се притеснява. Така обаче нашия дошъл в понеделник, минали се часовете и са та отива при него, му вика: бе, Иванчо, всичко наред ли е, цяла седмица те нема, такова и то вика, бе, как да ви кажа, баба ми почина и затова ме немаше. Та са казала: кофти, нали, не се ядосва и такова едно друго. Са минали се няколко дена, даскалката си се разхожда, по-ново време минава през тех и какво да види, бабата на прозореца. Изчакава се на другия ден да стане време за даскало, свършват пак часовете и отива при Иванчо и вика: бе, Иване, ти що ме излага, бе? Отивам вчера на разходка аз, минавам покрай вас и гледам баба ти на прозореца. А той откъв я погледнал и казал: не бе, не бе, тя баба ми умре, ама баща ми я е подпрел на прозореца да я виждат хората, да мога да изимаме пенсията.